Днес във времето, в което живеем, най-важното за нас е правото на избор. Това е определящото за нашата цивилизация. Толкова е важно, че сме постигнали в култ. Правото да избираме какво да облечем, правото да избираме каква кола да караме, правото да избираме за кого да се оженим, правото да избираме кой да ни управлява. Изобщо, правото да живеем според своя собствен избор. В магазина до нас предлагат 26 вида хляб. Представете ли си, 26 вида хляб. Има дори протеинов хляб. Хора, как така протеинов хляб? Аз не разбирам от биология или химията вече толкова много се е развила и напреднала. Но това нещо удовлетворява правото ни на избор. Само че дали наистина да имаш избор винаги е нещо добро. Днес ще говоря точно за обратното. За преимуществото да нямаш избор. Преди много години чух една дзен будистка мъдрост. Когато човек няма избор, взима най-правилното решение. Това ми прозвуча доста безмислено, но не знам, че това е точно така. Дори нещо повече. Огромната част от това, което съм направил като продуцент, предавания, сериали, филми, е именно заради факта, че нямах никакъв избор. Човешкият инстинкт предполага, ако имаш избор, да тръгнеш по лесния път. Никой по никакви обстоятелства и при никакви обстоятелства не избира да му е трудно. Докато, когато нямаш избор, ти можеш да вървиш единствено и само по трудния път. И ако не се справиш, просто се проваляш. Пречките са всякакви, залога винаги е висок, но точно трудният път е начинът да разбереш кой си и колко те бива. Това е шанс да покажеш, че можеш да се бориш и да успяваш. Ще ви разкажа три истории, или по-точно три истории за три мои телевизионни проекта. През пролета на 2007 година от BTV ми предложиха да направя Survivor, най-сложният формат за производство и организация в историята на телевизията. Това шоу се излъчва в 42 държави по света, или поне доскоро бяха толкова, и е върхът на реалити телевизията. Само че по това време в офиса ми имаше всичко на всичко 4 сценаристи, а в цялата фирма работехме общо 7 човека. Нямах представа как се прави Survivor, знаех само, че снимките започваха след 45 дни. Можех да откажа, ако имах избор, но нямах. И знаете ли защо? Защото ясно си давах сметка, че ако откажа, няма да успея като продуцент. И естествено сега нямаше да бъда тук пред вас. Знаех, че просто трябва да го направя. И аз, заедно с моите колеги, просто го направихме. Когато снимките започнаха, бяхме повече от 250 души. Международен екип събран от 3 континента. Така създадохме 4 телевизионни сезона и излъчихме повече от 250 епизода. За да стигнем до там, че в последния сезон снимахме с легендарния холивудски оператор, майстора на въздушните снимки Питър Томсън. Докоснете се до магията на Survivor Камбоджа през обектива на Питър Томсън. Когато се снимаше това, което видяхте, аз бях там, на борда на хеликоптера, до един от най-великите холивудски оператори въобще, Питър Томсън. Тогава той се връщаше от снимките на Властелина на пръстените в Нова Зеландия и заминаваше да снима Беър Грилс в Шотландия. И всичко това ми се случи, само защото 7 години по-рано, нали не сте забравили, нямах възможност да избирам. Втората ми история е за създаването на сериала «Столичани повече». В края на 2010 година, малко преди коледните празници, представих на BTV с няколко изречения просто една идея за сериала. Отговорът беше: добра идея, харесва ни, но ако искаш да се реализира, излъчването трябва да започне през март следващата година. За да разберете колко абсурден е този срок, ще ви кажа, че ако сега някой ми направи подобно предложение, със сигурност ще го откажа, независимо от това колко добри са финансовите условия. Но тогава нямах опит, нямах екип за такъв тип съдържание и най-важното, забележете, нямах избор. Защото знаех, че тази възможност никога повече няма да се повтори. Първият епизод на Столичани в повече се излъчи на 23 март 2011 година.
Оставям един такъв. Ще ми дигат сватба по време на погребението. Това е... война! Семейство Лютови срещу семейство Чеканови в пълния им блясък. Войната, която започна през пролетта на 2011 година и още не е завършила. А ето го и резултатът. Обърнете внимание. Ето тук. Той беше почти 70% пазарен дял и 30 пункта рейтинг. Или казано по-просто, повече от 2 милиона 120 хиляди зрители пред телевизорите. Това е абсолютен рекорд в последните 30 години за телевизионен сериал в България. Не надминат и до ден днешен. И как продължи тази история? Само след няколко месеца започваме снимките на 13-ти сезон на Столичани в повече. Третата история е за медицинската драма Откраднат живот. През 2015 година предложих проекта на нова телевизия с обем от 12 епизода. Към онзи момент телевизиите нямаха голям интерес към създаването на български сериали, просто такъв беше пазара. Затова беше много важно за мен и за бъдещето на хората, с които работя, този проект да се случи. Но в противен случай структурата щеше да се разпадне, екипите щяха да се разпилеят. За щастие, нова телевизия хареса проекта. Но поискаха два пъти по-голям обем. 24 епизода. Прозвуча ми абсурдно, защото смятах, че това разтегляне на съдържанието щеше да доведе до влошаването на качеството. Те приеха аргумента ми, чуха думите ми и така се разделихме. Поканиха ме след месец. Казаха, ние искаме този сериал. Получаваш договор. Това беше страхотен момент. Почувствах се много горд и много специален. Но те продължиха. Имаме едно условие. Епизодите трябва да са 48. Ето това е да нямаш никакъв избор. Защото ако тогава бях отказал, тогава губех възможността аз и моите колеги да направим това, което обичаме и можем най-добре. Откраднат живот. Критична точка. Сезон 5. От 27 февруари. 20 часа. По-нова. Критична точка. Ето това наистина са хора, които нямат избор. Днес, 2 години и половина по-късно, ние създадохме 5 сезона и излъчихме 242 епизода. В момента вече работим по следващите 60 епизода и по продажбата на сериала в чужбина. Разказвам ви тези истории не за да се хваля. Напротив. Нищо от този успех не бях планирал. Нито пък то се случи по начина, по който си го представях. За тези проекти съдбата беше избрала мен, човекът, който не можеше да избира. А сега една бонус история. През март 2011 година моята приятелка Христина ми каза, че е бременна. И в този момент разбрах, че нямам избор. И знаете ли, това се оказа най-сполучливият ми избор в целия ми живот. Защото той беше много по-успешен от всичките предишни пъти, когато можех да избирам. Днес знам, че когато съм в ситуация да нямам избор, мога да науча за себе си много повече, отколкото целия си досегашен живот. Съгласих се да участвам тук, защото ми казаха, че днес ще бъда в компанията на някои от най-умните и талантливи, изобретателни хора в България. Бъдещите герои. Сега ви гледам внимателно, за да ви запомня, защото рано или късно ще трябва да разкажа историята на някого от вас. Желая ви успех, дами и господа. До скоро!